Здравейте, аз съм Баря 3, че продължаваме напред с не знам вече кой епизод на Far Cry 4. Сега отиваме при нашия приятел Йоджи и ония другия Регили, къде бяха там, не знам защо ще ги видим. See? It works! I could see through the walls. What? Bollocks to that, you just heard his footstep. No, I'm Я се напушли отново. На командите. Trombone player. Yeah, the one-armed trombone player. But now that AJ's here, he can settle our little disagreement. Indeed he can, but he's our guest, so let's Казвайте какво искате от мен. This one's a lovely jubbly. We call it Oculus Spliff. That you see through the walls of perception. Да, знаете. Сигурно. But you'll need a topper with that one, mate. Стига е. Писам ми тия да само да ме други редове. Добре. Чакаме сега, ще хапна малко пуканки. Докато тия... Къде съм аз? Какво става тук? Аз даже не мога да се мърдам. До половин час се гледа нещо. Some alcohol spliff. Jay sorry that about a surprise. Стига, тия пак нещо са ми направили. И нямам... нямам оръжие. Чак сега ми даде нещо. Порез ми е дал. А мечка ми е на пътя, брат. Climb. Пик. Сега, някакви бели листа. Добре. Връщам се долу, за да видя някакво друго писмо. Ако някой може да ми експлейне. Какво става тука? Съм само нож. Това беше много добра идея. Аз ще му убия невероятно. Бихме си инжекцията. Скин. Не знам. Мога да крафна нещо. Стига. Не бе, даже не ми дава, тук не ми дава крафтване. Още една мечка. Не знам какво правя, наистина, мамко, му бърка съм. Долу ли трябва хора? Това не съм го видял. Тука... Калашко. Не.
Само си минавам. Това е... Рая на животните ли? Какво? Тая музичка някак се чува. Добре, явно не е натам. Мамка му... Как да отида там, бе, човек? Ай, тук през... Стана, бе! Той тия са ме напушили здраво, бе! Аз бомби ли са тия маймуни, бе? Мамка му! По дяволите става, бе, човек! Дори не знам какво правя, мамка му. Как да отида там? Къде иска да отида, мамка му? Ето, заставам срещу това. Някъде напред. Това е... Добре. Ще заобиколя. Не знам за какво става въпрос, наистина нещо не годи. Тия са ме напушили, ама здравата. Здравата са ме напушили тя. Ме другирали яко. Моля, не мога. Ма навсякъде животни, гледай какво става, всичко агресивно е. Някакви носорози. Това не е нормално, човек. Какво става, бе? Някаква музичка се чува. Намах шивак, абе ще шивам тебе аз, бе. Само разбера къде сте. Става, бе! Но това реално ли е, бе, човек? Не! Горе ли искате да ходя? Не, наистина не знам какво става. Почи при тия няма хора. Да се вземи тази кола уж по-бързо. Стига, че не бях снимал 2 седмици и сега тук някакви извратени неща, дето дори не мога да си ги обясня. Някакви хора. И някакви съндъци, които ще бъдат претърсени. Цигарки. Така. Добре. Някакви гуми. Какво става тук, бе, човек? Какви са тия неща? Те не можа да го направя, където исках. Какви да е. Той трябва ляво бутона стисках Middle Mouse Button, но както и да е, както да е. Слизаме сега надолу при тия ненормалници и да се надяваме, че там. Тук се сменят някакви цветове, не знам наистина за какво става. И тия двамата нещо правят. Где съм бутон, айде. Баси другира на терала. А те ме изяждат, бе, човек.
Ма, аз какво става, човек? Какво става тука? Не знам къде се намира мамка му. Нищо не разбирам. Тия ме напушиха и направо ме направиха на две стинки. Някакви животни от всякъде изкачат, хора се превръщат в лоши, не знам. Минавам тук през горичката. Се надявам, че това е правилният път. Ето животни пак. Стигнах някъде. Някакви езерца. Пак ще трябва да се спускам. Ей, писна ми от вас. Добре, че падна. Букук. О, леле! Какво става тук, е така? Най-накрая някакъв катсин. Unfortunately, I do. Oh God! Ow! How did you? How did it? Oh God! It's worse than I remember. Right, we're only 30 seconds in. It gets much worse. Oh! I see my little concoction worked out for you. Our concoction? Ow! You drug me. We offered. Знам, че са ме другирали, бе. Right, you still have all your bits and bobs. No harm, no foul. Besides, now you have the recipe. Right, and you can glean the benefits of its effects anytime you want. Like a superpower. Exactly. And there's plenty more where that came from. You just Абе си ме лагахте, бе, кажете, ако имате някаква мисия, само ме другират. until then. И така си. Shall we? Болниците. И това беше мисията, най-вероятно. Загубен и объркан, много ясно е. Добре. Отидеме сега при нашия Depth Tour. Тук има... има замък. Я чакам малко. Има замък, който мисля... Сега го презема. Но... За го презема... Ми трябват... Точно ми трябва... Нещо включва ли се? Ми трябва пушка... Или... Не знам кой е бър... Това не е по-бър. Това не може да има никакви приставки. Добре, както видя, ще взема този снайпер. И... Сега ще го сложа на място на автоматичното. Ще го сложа един заглушител. И... Ще отидем да превземем тази крепост и... Стига плака, се и стама долу на газа. Добре. Искам да крафтна нещо, което мога. Добре. И сега някаква нощ. Добре, отивам да превзема това фортрес. Ако мога, не. О, стига с тия музики, човек. Моля се. На аутодрайв ще можеш да караш. Така. Добре, пътуваме. Колко от това е 600? Супер. Само това да не го блъсна. Чак. Що аутодрайв не ми харесва много. Нагоре, бе. Така. Мислех да ходим при нашия прайс, ама се отказах. Добре. Не искам никакви сайд мисии сега в момента. Заплатил съм се към нещо друго. До камион дали кара към Фортрес? Карго такова. Каква съм ти майката, не тези. Отивам за Фортреса. В смисъл...
Не съм много сигурен. Да, това, че е много трудно се превзема трънки богини. You are in Deplur's region. He has a fortress there that is heavily fortified. Attacking it will be very difficult as long as Deplur is in power. Добре. Това е на Деплюр. Сградата уж. Погам, че да. Няма, имаш някаква доста солидна... Аре. Ако обичаш да се фанеш. В смисъл са крепостта е силна, защото Деплур е... управляваш ли нещо от сорта? Не го прочета. Така, да го гледаме. Пред това очаквах да е нещо друго. Смоли си правя сейфове. Сейф. Супер. Така, какво имаме са с бинокълчето? Добре. Имаме една аларма. То ни каза, че алармите работят самостоятелно. Демек трябва да изключим всичките. Виждам една. Две аларми. Има ли още? Сваля и другия слепарист. Така. Има един. Значи тая аларма долу. Така. Това може ли да го ползваме? Не. Не. Може бе. Я се обърнем. Десен бутон се прицелваме, ляв стреляме. Окей. Тук е едната аларма. Тук е другата аларма. Трета има ли? Тук не виждам. Не. Кой е снайперист? Ето още една аларма. Добре. Други още има ли? Не, няма. Значи... Три аларми са. Знаете ли какво ще направим? Ще пробвам да го направя това, не съм сигурен дали ще се получи. Само излез. Така. От тук мога да гръмна тази. Тая ще ми е трудна тук, защото няма виждам. Но не знам дали с молотовки ще мога да я запаля. Или поне да попреча на хората да... Посъл майката. Сега ще направим един сейв. И се правим на Хитмен. Така. Значи. Еймваме се тук. Така. Всичко трябва да стане много бързо. Ще го изчакаме този пич да мръдне оттама. Да проверим пак. Добре. Мръда и си дебелия задник. Така. Ела. Точно така. Сега. Само че не знам коя първо да... действай.
Yes! Сега просто трябва да ги убием. Просто трябва да ги убием. Защо си набих инжекцията? Отличен снайпер. Просто трябва да ги убием. Всичко проработи идеално. Просто е, защото този снайпер е толкова букукчивски. Тук има хора. Хора, бе. Само да не ме убиеш, защото ще стане много лошо. Я се запалете, бе. Абе. Диди, то много ми вкарва. То трябва да го изнесем. То трябва да го изнесем тежкия. Цела тъпия снайпер. Това моя си беше по-добър. Стана ден. Как? Ще му свършиш патроните, бе? Сериозно? Мале, тия стрелят с... Ще му убият. Ще му убият. Ще му убият. Излез. Отшиваното убих му ония. Добре, супер. Така. И аз не разбирам точно какво става, но... Така, да ще убием това тежкия с... Стреляй! Стреляй, бегай! О, да! Моля ли? Какво стана жив? Сега ще изтребим тебе, пич. Сега си... къде? Къде ме пусна чак там? Не! Yes! Yes! Взехме една от четирите фортреса без аларми, което е супер. Така. И... това е наше, което е супер. И това беше от този епизод. Надявам се ви е харесало и до скоро.